Здравейте! В това видео ще ви запозная подробно с това как да работите с електронната платформа за попълване на дневниците за растително-защитни мероприятия и торене. Аз съм агроном Илиян Нетков и съм създател на тази платформа. Административната тежест на всяко едно стопанство нараства през последните години и това е наистина един много енергоемък процес, с който всеки производител е длъжен да поддържа този тип документи. Тази платформа създадохме именно заради това, максимално много да облегчим този тип административна дейност. И платформата работи вече над една година. Голяма част от нейните функционалности смея да твърдя, че сме ги подобрили. Има много неща, които могат да бъдат подобрени. Има съвсем частни такива случаи, които индивидуални потребности, на които не може да отговорим към момента. Функционирането на една такава платформа с автоматизирани процеси всъщност има и някои ограничения. На първо място трябва да кажа, че платформата е достъпна и функционира най-добре на Windows среда, като Windows е добре да е след 10-та версия и понеже е web базирана е добре да използвате Google Chrome. Т.е. на Windows 10 и 11 с браузър Google Chrome вие не би трябвало да имате никакви проблеми при употребата на нашата платформа. За онези от вас, които ползват Apple продукти, Mac и съответно тяхната среда, трябва да знаете, че е възможно да се регистрирате, да работите, но част от функциите най-вероятно няма да работят нормално. Платформата е абсолютно безплатна и достъпна за всеки един от вас, който иска да я тества. Идеята ни е след проявявайки интерес към нея да се регистрирате и да тествате всички функционалности. Едва тогава, когато прецените, че тази платформа е нещото, от което имате нужда и тя наистина облегчава вашата работа, тогава да заплатите и да я ползвате на 100% годна за заверка в Българска агенция безопасна храните или в районните ОДБХ. Регистрацията е елементарна. Нужно е да попълните своите 3 имена. Имейл адрес, на който е важно да знаете, че ще получите имейл за потвърждение. Парола, която да е достатъчно сложна. Тук нашата система ви подсказва. Примерно да има големи букви, малки букви. Символ и число. И платформата е достатъчно силна. Тук отново А, Б. Сега системата казва, че трябва да има поне 8 символа, т.е. правим така. Съгласяваме с условията, регистрация и изчакваме системата. Тук ни казва, че ще бъде изпратен имейл. Ето го имейла, как изглежда той. Здравейте, вие успешно се регистрирахте в Дневник, за да потвърдите профила си, натиснете този линк. Съответно вече сме потвърдили линка. Вече имаме профил. Shop. Ето така изглежда платформата при чисто нова регистрация. Така изглежда таблото. Първото нещо, което ни прави впечатление е, че имаме надпис с системно съобщение: не сте попълнили данни за вашето стопанство. Даваме добави. Нужно е да въведем данни за нашето стопанство. Име на фирмата, община на регистрация, населеното място,
адреса. Съответно, ако сте земеделски стопанин или производител, вашето ЕГН или вашия ЕИК номер. 4D. Ако има БГ, пишем БГ. Тук трябва да изберем областна дирекция на земеделието, в случая е Силистра. И съответно ЕКТ-то. И това е. От тук даваме запази промените. Системата ни пита: вашите данни за стопанството са от значение за генериране на дневника. Моля, потвърдете дали това са вашите данни. Когато видите, че има допусната грешка, натискате редактирай. Ако всичко е точно, давате продължи. След като давате продължи, вече изчезва системния надпис и профила, който сте създали, има своите потребителски данни и може да пристъпим нататък. Какво е важно за платформата? Има няколко модула. Единият е модул склад, в който въвеждаме употребените препарати за растителна защита и торове. Модул агрономи, в който се въвежда информация за агронома или агрономите, които обслужват стопанството. Модула с кредити, за който ще стане малко по-късно информация, ще дадем защо са тези кредити, как се ползват. Всъщност това е начинът, с който се разплащате в платформата. Имате модул за управление на полетата. И така, най-голямата работа в нашата платформа е да създадете информацията за полетата. Избирате си стопанската година. Ако ще правим полета за 23-24 година, натискаме 23-24 година. И тук вече, понеже е нов профил, няма нито едно поле. Как става създаването на полета? Вдясно имаме бутон добави. Създаваме поле. Бутона създай е за създаване на чисто ново поле. Ако вече ползвате платформата на повече от един сезон или имате, първо сте въвели дневници за 23-24 и искате да продължите с дневниците за 24-25, е възможно да копирате тези дневници от предишната година и така по-бързо да създадете информацията за тях. В случая ние трябва да създадем ново поле, като това изисква име на полето. Може да бъде местността. Може, ако няма местност, просто да напишем един служебен номер 1. Номера по БЗС. Това е номера от очертаването. Обикновено той съдържа номера на ЕКТ-то на землището, номера на масива и номера на индивидуалния номер на самото поле, което сте очертали. Обикновено така изглежда този номер. Трябва да изберем землището. Тук сме се постарали да вкараме всички градове и села в България, започвайки да изписвате града или селото. Този отпадащия списък избирате съответното населено място. Местността, ако има такава, я записваме, ако не, оставяме тире и площта. В случая ще напиша 2400 декара. Даваме добави. По този начин се създава информацията за полето, като до сега написахме номер на полето, неговата площ, населеното място, но не написахме културата. Тоест, създаването на поле в нашата платформа става на две фази. Това беше първата. Даваме преглед и системата ни казва, че имаме поле номер 1, 2400 декара в Тутракане, местността е Баша, номера по БЗС, но няма култура. Тук натискаме добави култура и вдясно отново ни отваря системен прозорец. Тук сме заредили възможни култури. Ако вашата култура липсва, моля свържете се с нас, ние ще я добавим. Правим полето с пшеница и започваме да пишем пшеница. Падащо меню ни за твърда и пшеница, даваме пшеница, сорт авеню, C1. Ако е хибрид, пишем кой е хибрида, предходна култура, примерно царевица и дата на засяване. Тук е много важно да кажем, че системата работи с стопанска година 1 октомври 23 до 30 септември 24 година. Тоест, няма как да изпишете по-ранна дата от 1 октомври. Ако се опитаме, всъщност ние можем да създадем по-ранна дата, но нямаме после възможност да изпишем мероприятие преди 1 октомври. И аз за това ще дам 1 октомври 23 година. Име на склад, това е изискване по образец. Ако нямате склад и той си няма име, може служебно да оставите тире. Така създадохме
информацията за първото поле. Ще създам едно поле с рапица, тъй като при рапицата има следния проблем. Рапица, примерно поле 2, номер 501. Тук примерно ще отбележим Силистра. Площта 500 декара. Така, създадохме информация за поле номер 2, добавяме култура, рапица, сорт 1, предходна култура пшеница и искаме, сяли сме на 20 август. Посочваме 20 август, даваме добави. И вече имаме поле с рапица, което сме засяли на 20 август. Така изглежда информацията за полета. Понеже едно стопанство от 100 или 200 полета, това ще му коства доста време по този начин да създаде полета. За всички клиенти, които закупят най-големия ни пакет от 200 кредита, има възможност ние да въведем само тази информация за вашите полета и от тук нататък вие да започнете с мероприятията. Ще направим един тест на пшеница. За да проведем химичните обработки е нужно в склада да има продукти. В случая ние в склада нямаме нито един продукт, който да е за културата пшеница. И системата ни подканя да отидем в склада и да добавим продукти. Препаратите са въведени от предварителен списък, който е ръчно проверен с всички препарати, които са с техните регистрации, дози на употреба, карантинни срокове и така нататък. Те се намират в сайта PRZ.BG и тук имаме възможността от падащ списък да изберем нашите продукти, без да се налага да ги проверяваме, да правим тяхните дози на употреба и така нататък. Ще започнем с обеззаразител, като например Максим Екстра е с разрешение. Максим Екстра, ето намерихме го продукта, от падащо меню го избираме, количество примерно 100 литра и го добавяме. Това е с първото, ще започнем с обеззаразителите при пшеница, след това ще продължим с хербицид, например Биатлон. Добавям Биатлон от списъка, 10 кг. След това ще продължим с фунгицид, например Мистик. Избираме Мистик, 100 литра в склада. Ползвали сме продукт за листни въшки, това е Моспилан примерно. По този начин става добавянето на продуктите, като тук единственото, което трябва да направите е да напишете името на продукта и количеството, което сте закупили. В момента, в който започнете да изписвате препаратите, системата според дозите изважда количествата от склада и ви казва дали те ще са ви стигнали, дали са ви останали. По този начин може да проследите какво се случва в склада. Така, отиваме на полета. Примерно ако те са 50 полета и му даваме преглед. Проведени химични обработки. Добави мероприятие. По дефолт зарежда 1, 10, 23 или 1, 10 на стопанската година. Тук системата разпознава, че полето е пшеница и от препарати, когато натиснем, ни дава възможност да изпишем, виждате, само тези препарати, които имат регистрация в пшеница. В случая това са 4 препарата, които вкарах. За да ви демонстрирам, ще вкара един препарат за царевица. Примерно екип. Екипа е продукт за царевица и той отново е в склада. Ето го. Имаме Максим, Биатлон, Мистик, Моспилан и екип. Когато отидем на поле с пшеница, системата ни дава само продукти, които са за пшеница. Тук екип няма. Т.е. не може, тук е първото сито, което да не допуснете грешка, да изпишете продукт, който няма регистрация в съответната култура.
Така, всяко едно поле с пшеница, първото, което сме започнали, най-вероятно е обеззаразител. В случая ние сме ползвали Максим Екстра. Само посочвам Максим Екстра, след което към вредител натискам с мишката и си избирам една от регистрациите. Примерно фузариоза. Автоматично системата ми зарежда доза от 150 мл. За всеки един препарат, който има плаваща доза, в случая тя е от 150 до 200 мл на 100 кг семена, винаги ще зарежда минималната доза на употреба. Но тук това поле е отключено и аз мога да напиша 200, но мога да напиша и 250. Тоест тук вече вие може да допуснете грешка и е важно, ако се наложи да променяте дозата, да сте сигурни за дозата на употреба. Поставям го на 200 мл. Единствено при обеззаразителите системата ни пита и каква седмена норма сме ползвали семената, за да може правилно да изчисли количествата от склада. Ако ние сме сяли на 25 кг, отбелязваме седмена норма 25 кг. Продължаваме надолу. В случая Максим Екстра няма карантинен срок. Системата разчита този факт и зарежда по подразбиране 0 дни. Третираната площ. Полето е 2400 декара. Системата автоматично дава максималната площ 2400, но не може да я променим на 2250 декара, ако искаме. Техника на приложение. По подразбиране, след като е обеззаразител, сме му дали да е машина за обеззаразяване, но може да сте ползвали наземна и въздушна техника. Това е при другия вид третирани фунгициди, инсектициди и така нататък. Даваме продължи. Системата ни казва, че сме избрали на 1.10 да третираме с Максим Екстра срещу фузариоза, третирана площ 2250 декара с доза 200 мл на 100 кг семена при сидбена норма 25 кг. Това означава, че ще са ни нужни 112,5 литра. В случая ние имаме в склада 100 литра и системата ни казва, че няма да ни стигнат 12 литра и половина. Карантинен срок няма. Крайна дата на карантинния срок е всъщност и датата на приложение. Техника на приложение е машина за обеззаразяване на семена. Даваме добави, въпреки че количеството няма да ни стигне. Системата ни казва отново недостатъчно количество Максим Екстра. Желаете ли да продължите? В случая аз давам да, продължавам и нищо, че в склада нямам достатъчно, системата ги изписва. Но когато вече в склада имам продукт с отрицателни количества, излиза този червен надпис, който ме подканя да вляза и да променя количествата. Как става промяната? Не добавяте отново продукта Максим, защото той ще ви излезе най-вероятно. Не го правите така, а просто срещу продукта, който вече е въведен, давате преглед и редакция и количеството минус 12,50 го правите на желаното от вас количество и го редактирате. По този начин в склада отново има Максим, системното съобщение вече не се визуализира и може да продължите своята работа по мероприятията с пшеница. Третирали сме с обеззаразител. Следващото мероприятие е логично да бъде третирането за плевели през пролета. Отиваме на март месец, 7 март. Ползвали сме биатлон. Тук отново ни дава право да изберем останалите продукти. В случая ползваме биатлон. Биатлон срещу едногодишни широколистни плевели. И тук биатлон отново е с плаваща доза от 4 до 5,5 грама. По подразбиране зарежда ниската доза. 4. Аз се правя на 5. Карантинен срок няма. 2400 декара наземна добави. Тук отново няма да ни стигне количеството. И отново трябва да влезем да го поправим. 2 кг не са ни стигнали. Ставим ги 100. Така. Отново сме продължаваме с мероприятията. Имаме вече обеззаразител и хербицид. Ползвали сме и фунгицид. Но март месец на 12 ползвали сме мистик срещу ръжда. Дозата е 100 мл. Карантинен срок няма. Тук обаче иска фенофаза. По образеца за попълване тази фенофаза може да бъде число от 0 до 99. В случая ще напиша 35. Продължи, добави. Отново няма да не стигне, тъй като полето е голямо и това не съобразих, че количествата, които съм вкарал, са прекалено малко, но разбрахте как става правенето. Така.
10 кг няма да ми стигнат най-вероятно, ще ги направя на 100, на 1000, за да знам, че ми стигнат. И отново отивам на полета, пшеница, добави мероприятие, избираме си една дата, Моспилан, срещу това са регистрациите на Моспилан в пшеница, избирам си листни въшки, дозата е 15 грама, тук вече имам карантинен срок, фенофазата ми е 45, продължи, добави. Ето така изглежда въвеждането, толкова е лесно на мероприятията. По този начин за годината всички извършени мероприятия ги вкарваме в системата. До тук бяха мероприятията за растителна защита. За фунгициди и инсектициди е нужно да сте направили обследване, което да е условието да третирате посевите. Това обследване системата автоматично го прави ето тук, като за всички третирания с фунгициди и инсектициди, то става автоматично. Системата разпознава, че това е фунгицид, който сте третирали и прави обследване. И в случая третирането е на 12 март с мистик срещу ръжда. Системата казва така: на 5 март вие сте обследвали цялата площ, която е нападната от ръжда над 15% и по същия начин е и с Моспилана. На 13 март сме пръскали. На 6 март, седмица по-рано, сме обследвали и по същия начин сме установили висока плътност на неприятеля. Тоест, с нашата платформа, попълването на страничката поява и развитие на плътността или степента на нападение от вредители се попълва автоматично. Попълнили сме растителната защита, попълнили сме страницата за обследване. Остава ни да напишем кои са продуктите, торовете, които сме ползвали. За целта отново отиваме в модул склад и тук даваме добави продукт. Само че вече даваме тор. Тъй като торовете са много голямо разнообразие от продукти, няма единен списък. Торовете трябва да ги добавите ръчно с тяхната информация. Как става това? Когато натиснете на добави продукт тор, имате възможност да добавите гранулиран или листен тор. Единствената разлика е това, че когато дадете гранулиран тор и тук напишете примерно амониев нитрат, тук долу трябва да напишем съдържанието. Азот 30,34%. Имаме едно допълнително поле, в което трябва да отбележим съдържанието на азот в продукта. В случая това е 34,4%. Каква е целта на това отбелязване? Когато изписваме продукта амониев нитрат, системата да изчислява автоматично употребеното активно вещество на азот. Това е за целите на онези от вас, които са по мярката ЕКО за ВВП или за запазване на почвеното плодородие. Закупили сме 100 тона нитрат, той е гранулиран тор и го добавяме в склада. За пшеницата най-вероятно сме ползвали продукт, който тор, гранулиран, който е с ниско съдържание на азот или няма азот, тъй наречените ПК. В случая, като пример, ПК 2020 и той съдържа фосфор 20% и калий 20%. Понеже е гранулиран тор, вие го изписвате като гранулиран и системата ви пита колко азот съдържа. В случая той не съдържа азот, затова пишем 0. Купили сме 100 тона, отбелязваме ги 100 тона и ги добавяме в склада. Така, това е по отношение на гранулираните. Ако сме ползвали листни торове, тор листен, тук вече, примерно, ползваме аминозол. Той съдържа аминокиселини, примерно 10%, не си спомням колко са. Тук вече няма, в аминозол има азот, но тук не отразяваме количеството на азот. Само пишем количеството на купения продукт или 1 тон. Продуктът е листен, той може да бъде и кристален или гранулиран и от тук избираме дали е течен или гранулиран. И добавяме продукта. Така, в склада вече имаме 3 вида торове, 2 гранулирани и 1 листен. Трябва да отидем и да ги изпишем. Отиваме в пшеница, даваме преглед, отиваме на третото поле употребени минерални и органични торове и даваме добави мероприятие. Сидбата ни е на 1.10 и
и сме ползвали фосфор и калий 20%, избираме продукта, сложили сме 15 кг и сме натурили цялата площ от 2400. Може да сме натурили 2350 декара примерно. И системата ни казва: ползвали сте ПК, дозата е 15 кг, натурили сте 2350 декара, нужни са ви 35 тона, 250 кг, в склада остават 96, в случая остават 964 750 кг. Употребено съдържание на азот 0, тъй като този тор не съдържа азот, добавяме го. И така, направили сме първото предсидбено торение. Идва пролетта, вече е време да вкараме нитрата. Това е 2 април, избираме амониев нитрат, дозата на употреба е 20 кг, натурили сме вече цялата площ 2400 декара и системата ни казва: на 2 април 2024 година сте употребили амониев нитрат с 20 кг на декар, при 2400 декара са ви нужни 48 000 кг, в склада остават 52 тона. Съдържанието на азот в нитрата е 34% или с 20 кг вие сте внесли 6,88 кг активно азот на декар. Даваме добави. И тук вече системата започва да визуализира употребеното количество на азот. Ако сме направили второ торение с нитрат на датата примерно 2 май с 15 кг, системата ни казва, че 15 кг са 5,6 активно, добави. И за цялата вегетация ние сме употребили 12 кг и 40 грама. Така сумира активното. Какво се случва при употребата на листен тор? Избираме една дата. 6 март, аминозол. Тук дозата вие трябва да отбележите отново. Примерно на 100 мл. Продължи. Ще са ни нужни 240 литра аминозол. Добави. И отново системата се визуализира и това торение. Така. Тук нататък това поле е готово да генерираме дневник и да го представим в областната дирекция. Ако искате да видите преди да закупите кредити как ще изглежда дневника, сме създали два бутона. Едното е генерирай дневник за заверка в БАБХ. За тук ви трябват кредити, докато ако искате просто да видите как работи, може да генерирате демо дневник. Генерирането на демо дневник става точно с натискането на този бутон. Тук трябва да попълним информация за агроном, тъй като това е изискване по образец. За целта отиваме в модул агрономи и добавяме агроном Илиян Нетков. Регистрация. Какъв е сертификата на агронома? Дали е по алинея 1 или алинея 2? Това е дали си агроном растителна защита или си изкарал курс, който ти дава право следващите 10 години да работиш с продукти 2 и 3 категория. Изписваме номера на документа, добави и вече имаме агроном в системата. Отиваме отново в списък на полета, пшеница, генерирай демо дневник, избираме, че агронома е Илиян Нетков, натискаме генерирай и системата генерира този дневник. Имаме 4 мероприятия. 1, 2, 3, 4 химични и 4. Дневника визуализира до 3 мероприятия. И ето така ще изглежда вашия дневник. Първа страница е за поява, плътност и степен на развитие на вредителите, това, че сте обследвали съответното поле. Втора страница е информацията за полето, населено място, землище, продукция, култура, сорта, кой е засятата площ, така нататък и по образец на коя дата какво сте третирали, както и при торенето. Ето имаме ПК-2020, аминозол и амониев нитрат. И ако вие сте преценили, че това поле, този дневник ще ви улесни във вашата работа, е нужно, за да генерирате дневника без воден знак, да закупите така наречените кредити. За целта отиваме на главното табло, натискаме модула с кредити и от тук може да изберем пакет от кредити, като ако вашето стопанство е до 50 полета, на вас ви е нужен
за всяко генериране на всеки дневник ви е нужен един кредит. Ако вашето стопанство е с до 50 полета, начален пакет, който струва 90 лева с ДДС, е абсолютно достатъчен за вас. Имайте предвид, че ако генерирате дневник и се окаже, че датата е друга и трябва да я редактирате, следващото генериране също ще ви коства кредити. За тази цел е добре да вземете пакет с повече кредити, за да имате възможност, ако при възникнала грешка, да генерирате отново, да не се налага да пускате отново заявка за покупка. Тоест, ако вашето стопанство е до 50 полета, може да купите първия пакет, ако е до 100 полета, втория, до 153, до 204. Ако вие имате над 200 полета, за вас ще бъде изготвена специална оферта и ще може да ползвате също така програмата. Тук, избирайки съответния пакет, натискате купи, вашите имейли и имена, избирате дали сте юридическо или физическо лице, попълвате данните, на фирмата, попълвате си информацията, за да може съответно коректно да ви създадем фактура. Град. И така изпращате задължително един имейл и телефон за връзка и така изпращате приключи поръчката. В момента, в който вие вече имате създадена поръчка, излиза това съобщение. Вече има заявено плащане. Съответно, наш служител получава този имейл с тази поръчка и в рамките на няколко минути ще получите одобрение. Като ако искате да заплатите предварително, може да ползвате, тук е банковата ни сметка и да заплатите съответно сумата, която сте избрали. В случая е за 100 кредита, сумата, която трябва да заплатите е 150 лева и да посочите, че основание на плащане е номера на поръчката, който в случая е 108. Ние сме получили съответно тази поръчка и току-що я одобрих. И сега вече във вашия профил, когато дадем на табло, има 100 кредита. Когато отидем на полетата с пшеница и вече бутона за генериране дневник за БАБХ е активен, натискаме го и тук системата ни казва: искате да генерирате дневник за поле номер 1 или за всички полета. Ние искаме само за поле номер 1. Ще бъдем таксувани с един кредит. Продължи. Избираме агронома, генерирай дневник. Тук започва да се визуализира как се генерира дневник. Важно е да знаете, че ако полетата са повече от едно, 5, 10, 20, тази визуализация може да се счупи и да не ви изкара до края този тип надписи, да се изтегли архива и така нататък. При всяко генериране на дневник, до няколко минути проверете вашата поща. Защото системата винаги изпраща, ето, тук изпраща линка на генерираните дневници и винаги може да ги изтеглите. Някога някои клиенти се паникьосват и натискат бутона генерира няколко пъти, един път след друг, като не се случва нищо, тъй като полетата са много и по този начин те изразходват своите кредити, по-късно виждат имейлите, но е малко късно. Ето така изглежда генерирания дневник, който вече е годен за заверка в БАБХ. Това е началната страница на самото поле, където сме отбелязали номера, културата, сорта, декарите, предшественика. Обследвали сме. На втора страница са самите третирания. Всичко е коректно написано. На трета страница са употребените торове. Четвърта и пета са странички служебни за при евентуална проверка и резултат от проверката. Така изглежда работата с нашата платформа.
Една важна подробност, ако примерно тук сте сбъркали датата на 13.3, сещате се, че е 14.3 или дозата на употреба не е 15 грама. Когато дадете подробен преглед, може да редактирате тази информация, но тук важно да направите, да обърнете внимание, датата автоматично се променя на 1 март, на 1 октомври. Тоест, ако правите каквато и да е промяна, датата е първото, на което трябва да обърнете внимание и отново да я поправите на правилната дата. Ако тя е 13, оставяме я 13. Ако променяме дозата, променяме дозата и даваме продължи. По този начин стават промените. Но във всеки един момент, когато натиснем редакция, датата е 1.10. И това много хора не го виждат. За съжаление, към момента не може да го отстраним. Задал съм задача на IT отдела да го направи, но се правят едни проверки и най-вероятно ще ни е трудно да го направим, колкото елементарно да изглежда, но ще се опитаме да го променим това нещо. Това е едното и както казах, с рапицата има един проблем. Отиваме на полета с рапица. Дава ни възможност в случая да създадем полето, че е засято на 20 август, но ако се опитаме да третираме на по-ранна дата, сега в случая нямаме нито един продукт в склада и ще въведем примерно фоликур. Така. Списък на полета, рапица. Искаме да пръскаме с фоликур преди 1.10. Даваме септември, обаче излиза съобщение, датата трябва да е в периода на стопанската година. Това е наистина недостатък, който ще се опитаме отново да го оправим и да може да изписваме без значение каква е датата коректно проведените мероприятия. Към момента това не е възможно и това, което ви съветваме, ако имате третирания преди 1 октомври, пуснете си писмата, нали, за дните, в които сте третирали и за да може да ползвате нашата платформа, допълнително може да пуснете писма след 1 октомври. По този начин да изпишете фоликур в случая, нали, след датата на употреба. Това е още един недостатък на нашата система. Сега, нещо много важно. Най-голямото предимство на системата. Ако имаме 100 полета с пшеница, в случая ние имаме само едно и съвсем набързо ще създам още едно поле с пшеница, за да може да ви тествам функцията на клониране, тъй като тя е изключително важна и много може да улесни вашата работа. Тук просто пиша нещо, което да има още едно поле с пшеница. Ето, тук имаме вече 2 полета с пшеница. Представяме си, че имаме 100. Достатъчно е на първото поле, на което сме направили мероприятията. Имаме проведените химични 4 обработки на 1, 10, 7, съответно с Максим, Биатлон, Мистик, Моспилан, Торенето, поява и развитие на неприятелите. Тук има един бутон клонирай. Когато го натиснем, системата разпознава всички полета с пшеница. В случая имаме само още едно поле, но те могат да бъдат още 99. И ние с бутона избери всички и клонирай, вече и другото поле с пшеница, което беше чисто ново, сега ще го прегледаме, има същите мероприятия, със същите продукти, същите дози, същите дати. По този начин много лесно може да попълните вашите полета в рамките на няколко минути, след като вече сте ги създали, разбира се, и да ги клонирате. Тук вече може да генерирате дневник за всички полета. Тествали сме системата до 100 полета. Това отнема между 5 и 10 минути, тъй като става на сървър, не на вашия компютър и най-вероятно тук визуализацията ще се счупи, тази визуализация, и няма да може да разберете дали са генерирали дневници и да ги изтеглите локално при вас.
моля, не бързайте отново да генерирате дневници, проверете вашата почта след 10 минути, ето, и би трябвало да получите ето такъв имейл отново, в който се казва, че вашите дневници са готови, може да ги изтеглите от тук, натискате и съответно на този линк, на този архив има вашите дневници са тук. В случая аз може би натиснах не най-новата генерация. Така, това е по отношение на работата с нашата платформа. При всякакви затруднения, трудности, моля не се колебайте да се обадите на този телефон и да се свържете с мен. При първа възможност ще ви върна обаждане. Началната страница се генерира от тук. Тя изглежда ето така. Достатъчен е един екземпляр от нея и по този начин вече може да отидете с вашите дневници и да ги заверите в районната служба на БАБХ. Навярно пропускам нещо важно. Има наръчник за употреба, където може да разгледате всички тези неща едно по едно и да ги тествате. Друго съвсем скоро, до края на 2024 година, както бутона генерирай дневник за заверка в БАБХ, ще има възможност да попълвате и дневника за стопанството, който е доста идентичен като този, и да генерирате и дневник на стопанството. Следете темата. Наистина сме се постарали тази платформа максимално да улесни работата на всеки един земеделски производител. Желая ви успех и при всякакви въпроси, ако случайно ви липсва култура, препарат, не го откривате в системата, моля свържете се с нас, ще го добавим. Възможни са, минали сме ръчно всеки един от продуктите с неговите дози и регистрации, възможни са грешки и трябва да знаете, че всеки един от вас носи персонална отговорност за това каква е информацията в дневника. Тоест ние няма как, видяхте, има някои възможности да се допусне грешка при доза, при дата. Вие трябва да следите дали системата е изобразила и е направила правилно попълване на вашите дневници. Благодаря ви за интереса и успех!